След дискусия, след преценка на практиките в Европейския съюз, но също и в Щатите, Канада, Австралия и най-вече на базата на установеният, макар и за сега лек спад в данните, който е около 12% сравнено на седмична база, намаляване на заболеваемостта за цялата страна и над 24 за София, ние решихме, че налаганите изолация за болните, за положителните, могат да бъдат намалени от 10 на 7 дни, карантината за контактните лица от 7 на 5 дни, а за лица, които са в рамките на 3 месеца след последна имунизация, пълна или бустерна доза, както и преболедувалите в този срок, въобще да не се налага карантина. Така че това са трите мерки, които са различни от досегашната практика. Мисля, че те са оправдани, те са макар и малка, но първа стъпка по отношение на постепенно разслабване на мерките, която ще продължи и на база на анализа, който всяка седмица правим във вторник при министъра, ще се вземат решенията за по-нататъчните мерки. Това влиза в сила от издаването на заповедта утре, четвъртък. Ще важи, разбира се, до следващата седмица, така че ако се налагат и нови промени, вие ще бъдете своевременно запознати и ще бъдат отразени в нова заповед. Тоест карантината ще важи за една седмица, така ли? Карантината ще важи за 5 дни. Говоря за карантина, която се налага на контактни лица. А ако те са в срок 90 дни след преболедуване или след имунизация, пълна имунизация или бустер, такава няма да се налага. Мерките са за срок от една седмица, така ли? Да, те могат да не се променят, но ако има промени в ситуацията, ще променим и мерките, така че на седмична база ще имате информация за всякакви промени. Няма да е необходим, говорим за твърди срокове, които информационната система автоматично изчислява и сваля от изолация, от карантина съответните лица след този срок. Вижте, разбира се, че има ситуация и отделни случаи, при които ще има и по-дълго боледуване, вероятно и по-дълго носителство. Но световните данни показват, че човек е активно заразен и опасен за околните в над 90% от случаите до петия ден. Естествено, че ако той е в тежко състояние, той тогава ще бъде, разбира се, хоспитализиран, ще предстои в болница до пълното си оздравяване, така че да не представлява опасност за другите. Маските ще отпаднат ли от четвъртък и в градския транспорт и в местата, които в момента? На този етап вие ще видите заповедта в пълния вид, но на този етап считаме, че мерките остават такива, каквито са. Ако продължи този спад, който отчитаме и в София, и в страната, можем да обсъждаме и намаляване и премахване на част от допълнителните ограничителни мерки. Те и сега не са особено... Да? Говорим за това, например, за носенето на маски в градския транспорт. Иначе другите, които са за дезинфекция, за отстояния, те ще останат постоянни и е редно да бъдат такива, защото не забравяйте, че след COVID-а ще дойде и грипа, който се предава по абсолютно същия начин. Ще започнем да говорим за имунизация на възрастните хора, за спазване на мерки, как ще действат в училищата, как ще гласуваме. Всичко това предстои да го обсъждаме и да вземем решение на база на ситуация. Има ли достатъчен контрол за спазване на мерките в градския транспорт? Знаете, че контролът се осъществява основно от органите на съответната община, разбира се, ангажирана и полицията. Контрол има и това го показват мерките за наказателното постановление, които се правят, но да кажа, че едва ли не във всяко превозно средство непрекъснато има човек, който да следи, няма да бъде истина. И вие сами сте свидетели, че не навсякъде се спазва. Това е една друга тема, която нямах на време да засягам, но вижте, тъй като разглеждах и нося дори в себе си препоръките на Центъра за контрол на заболяванията в Щатите, там няма задължителна мерка. Всички са препоръчителни и всички се спазват на 99%. Това е до известна степен разликата, но ние все пак се съобразяваме с ситуацията в нашата страна. Хората, които в момента са под карантина, за тях ще бъде ли намален срока на карантина? Ще бъде. Те ще се възползват от новите срокове, тъй като при промяна на софтуера на информационната система, тя автоматично ще ги свали от изолация или от карантина при достигане на тези стойности 7 и 5 дни. Може ли да ни кажете, в крайна сметка, това с безплатните тестове и направленията, ще стане ли факт тази седмица? В момента всички РЗИ-та разполагат с безплатни тестове. Центровете са открити.
вакцинационните центрове също на повечето места вече пак работят. Така че всичко това нещо е факт. Предстои да се подпише новия анекса към НРД със здравната каса, но тъй като избрахме надзорен съвет точно преди 2 дни, в момента се водят преговорите между здравната каса и лекарския съюз и се силно надявам до края на седмицата или най-късно началото на седмицата да бъде подписан този анекс, с който се възстановяват и парите с задна дата на лекарите, които вакцинират. Ще се заплаща за вакцинацията и ще бъдат пуснати електронните направления на общо практикуващите лекари да могат безплатно да тестват, да насочват за тестване с антигенен тест. Отделно видяхте, че сме издали заповед да няма ограничение при използването на флаконите с ваксината, да не се чака да се съберат 5 човека за един флакон. Дори с един флакон да може да се вакцинира дори един човек, ако трябва след това да се изхвърли, тъй като разполагаме с ваксини, нямаме, не налагаме ограничения. Такива въпроси е хората да бъдат стимулирани. В никакъв случай не искам да убеждавам хората, че трябва да се вакцинират. Това е лично решение. Просто моето задължение е да предоставя максимална възможност те да се вакцинират и да се тестват, който пожелае.